Първо, преди да сте казали, знам, че приличам на Чарлз Бронсън в момента. Не е нужно да го коментирате. Второ, не успях да си намеря плочата за статива, така че в момента държа камерата с ръка, за да мога да си направя интрото. Да приветствам ви абсолютно всички в Pimi Iceberg видеото. Най-накрая го направих, но преди реално да ви впусна в това приключение, трябва да ви кажа едно нещо, като дисклеймър. Аз не съм използвал айсберга, който Мишо Марджела беше направил. Изградихме с двама мои приятели чисто нов айсберг от нулата. Като да, използвал съм малка част от айсберга на Мишо, но всичко останало, като подредба, точки и така нататък, е абсолютно различно. И като за последно нещо преди да почнем, трябва да кажа, че ако сте много закоравял Pimi фен, този айсберг не е нещо специално за вас. Идеята му е по-скоро да си припомним малко по-така старите неща на Pimi. Но пък, ако сте човек, който никога не е виждал доста от старите му неща, според мен ще си изкефите. Пожелавам ви приятно гледане! Pimi остава на улицата. Преди време Skymana беше направил едно видео, в което беше съчетал доста сегменти от стримове и видеа на Божката, в които той обяснява, че е изгонен от тях. Ало, майко, до кога викаш, че ще нагонят? Какво значение има, бощаре? До другия месец ли? Да. Ти пак ли тръгна да се оплакваш? Стига си бръмтял в интернета, какво ще става? Аз лично бих ви препоръчал просто да гледате видеото на Skymana, ако не знаете за какво иде реч, но накратко изгонили са го от ведомственото жилище в Каспичан, защото е вдигал твърде много шум. Най-гадното в случая е, че и потърпеш е неговата баба, която по думи на Skymana е на 94 или 5 години с деменция. Карла. Всъщност нямам си абсолютно никаква представа какво аджаба се случва между Pimi и това момиче. Аз лично не знаех дори коя е Карла. Добре, че беше Pimi да я направи известна, защото аз и нямам никаква представа. Единственото, което разбрах е, че момичето естествено няма 18 години и другото е, че Pimi поради някаква причина е много влюбен в нея. Нямам какво повече да кажа по тази точка. 3K от казиното. Преди време имаше един клип, в който Божката анбоксваше новите си работи, които си беше купил. В това видео той изрично казва, че тези неща са от работа. Въпреки всичко, той на TikTok или Instagram Live, не съм сигурен, си беше признал, че всъщност тези 3000 лева са от казино, като естествено вече изхарчил всичко. Да ми даде лимони на Лили. Tiger Out и Мишо Марджела. Tiger Out и Мишо Марджела, както и други по-малки стримери и ютубъри, лично за мен са отговорни за втория ренесанс на Pimi, ако може така да го наричаме. Благодарение на тях двамата и всички останали, Божката в момента има изключително много нова аудитория и също бих казал, че и благодарение на тях доста от старите Pimi ловари като мене се върнаха да го гледат. Home TV. Това е може би една от най-кринджевите поредици, които съществуват в българския YouTube. По принцип всяко видео на ютубър, който прави Home TV е кринж, обаче на Pimi нещата са извън контрол. Естествено има и доста скандални неща в неговите видеа в Home TV. Какво става, момичета? На стрим ли си видео? Да, на стрим съм. На колко сте? Ти ли не ме питаш, бе, копеле? Височина. За хората, които все още не са се досетили, Божката не е от най-високите хора. Всъщност той е под средностатистическата височина за България, което изобщо не му помага в негова защита, каквото и да си говори. Ще видите и по-късно в айсберга допълнителни материали по тази тема. Телк. В доста от старите му видеа, а и вече в новите, се появява темата за това, че Божката има телк. Първо, ние не знаем дали това е вярно, доколкото знам е вярно, тъй като мисля, че Божката си беше ликнал документите, свързани там с неговите болести по главата и доколкото аз лично знам, мисля, че телка му е 75%, естествено пие и там някакви хапчета, но
Това е общо взето цялата информация, която аз намерих, въртяща се около неговото здравословно състояние. Легендарното яке. Не мисля, че има смисъл да казвам каквото и да е било. Сокче. Тъй като, както казах и в предишното ми видео, Божката преди да бъде влогър беше рап изпълнител и още куп други жанрове, но основно рап изпълнител и музикант. Както всеки музикант трябва да има един хит, който всички го знаят. Безспорен факт, за който и да е, може да кажем, че това е Сокче. Лично аз бих го описал като сексуална песен, в която Божидар пее, и то най-вероятно неиронично, за черпене със сок, както подобава, и лириките не остават по-назад. Абе, момиче, с мен седни да пием по едно сокче. Тя вика, че иска в нас да ми лапа хуя, да и в устата. Но каквото и да си говорим, това си остава вечен бенгър. Гоня. Това е една песен, която не получи лично от мен е желаната слава, която заслужава. Защото лично според мен Гоня, което е кавър, изпълнен от PMI, е може би най-доброто му изпълнение някога. Реално ставаше за слушане, което е amazing. Просто мисля, че това си заслужаваше отделна точка в айсберга. My personal opinion. Тук при мен е ти, двамата да бъдем гоня. Само тебе те гоня, да те настигам, без тебе умирам. Гоня, само тебе те гоня, да те настигам, без тебе умирам. Изоставени сгради. Не знам Божката коя година мисли, че сме, но най-вероятно той си мисли, че все още сме 2018 година. В този период едно момче от Бургас стана доста известно с това, че влиза в изоставени сгради. И наш Пимчо, да не остане по-назад, той прави същото нещо и до ден днешен. Божидар споделя в няколко видеа, че обича да гледа екстериора на изоставените сгради. Даже ако намеря някъде видеото в момента, Пи ми казва, че иска да бъде и интериорен дизайнер. Баба. В период около 2 години Пими живее с баба си, която е майката на майка му. Изрично е да казвам за терора, който Пими причиняваше на неговата баба. Сложил съм дърва на печката, стига си я тъпкала с дърва. Не мога да се диша тука. Особено онзи път, когато беше казал, че трябва и да я евтаназират. Майка ми стои и чака просто да си отиде от този свят и да оправим нещата. Малко е грях с това да го казвам, но такова е положението. Да не се мъчи, по-добре да бъде евтаназирано. Кур. Божидар в периода от някъде 2019 до 2023 неколкократно си показва половия член. Една подробност, която трябва да се отбележи е, че не подбира нито възраст, нито пол на получателите на това прекрасно изображение. Cooking Videos. Може би най-известната поредица на Божката в неговия канал са неговите видеа с готвене. За съжаление, ние нямаме много голяма палитра и разнообразие за различни рецепти, тъй като основно гледаме Божката как яде макарони, кюфтета, кебабчета и яйца. И отново не мисля, че има смисъл да казвам какви са му уменията в кухнята. Драго. Може би последният останал приятел на Божката и една личност, която се появява в неговия канал и бих казал, че също е любима на зрителите. Тук ще ви изкажа между другото и нещо малко по-така от кухнята. Мисля, че по-миналата година аз на нова година не бях никъде, но тогава Божката имаше компютър и стримваше. И аз естествено, тъй като ми беше скучно, реших да проверя какво се случва в стрима на Пими. Нещо, което видях, направо трогна моето сърце. Видях двама приятели в една тъмна стая с едно шише двулитровка пиринско и 2 кенчета на масата. Купичка с чипс, като единствената светлина в стаята е блещукането на монитора. И естествено си лафаха за глупости, нямам какво да коментирам повече по тази точка. Оцет. Едно нещо, което се забелязва в скорошните видеа на Богомилов, е това, че той се опитва да си изгради мим с оцет. Получава ли му се? Лично според мен не. Гнусно ли е? Лично според мен да.
защото пича нарочно го слага на всяко ядене. Сталква Друмев. В най-известния влог на Божката в неговия канал той отива до село Момчиловци. И това не е нещо ненормално за Божката, той обича да обикаля на доста места. Проблем обаче идва, когато Божката решава да отиде пред къщата на Мартин Друмев в 5 сутринта. За щастие или за нещастие Мартин Друмев излиза от тях, а Божката е супер щастлив от този факт. Евалата права, между другото, макар и да не съм фен на Мартин Друмев, колко тактично успя да изпъди Божката, като той сам си тръгнал там. Обаче по-късно през деня Божката отново се появява в неговата зала и с цялата си наглост е с неговите чепици на тепиха. А вече изобщо няма и да коментираме за всичките странични споменавания на Мартин Друмев в този влог. Може ли сме приятели? Вирус 1. Тук вече мога да говоря аз лично за тази точка. За хората, които не знаят кой е Вирус 1, това е едно мое бившо приятелче, което прави скетчове в TikTok и музика. И с него не само сме били приятели, но и бяхме съученици, което означава, че в периода от 9 до 12 клас аз бях подложен заедно с него на пими тормоз almost every day. И като страничен наблюдател мога да кажа, че беше много интересно, тъй като с вируса преминахме през доста от етапите на пими. И за хората, които са си писали с пими, знаят колко е зле положението. Обаче, ако сте артист, по-известен от пими дори с малко, и си говорите с него, неговата досадност е много по-голяма, отколкото ако си примерно момиче или някой, по който просто си говори с него. Той е ужасен. Допълнително с това, пимката, незнайно поради каква причина, на няколко пъти реши да се бифи с Славчо, но така и така нищо не стана. Google Maps. Ако си пими фен, със сигурност си проверявал поне едно нещо в Google Maps. И това е неговата къща в Каспичан. Не стига, че къщата му, бившата, която е известна за цяла България, беше поставена с пин в Google Maps. Допълнително с това, него го има на Google Maps, дано не обновяват снимките скоро там, тъй като той е запечатан във времето с някакво момиче, разхождайки се до църквата на Каспичан. И даже в последно време новото му място в фургона също беше пиннато на Google Maps. UFC телк категория. Както ви казах по-рано, Пими има телка. Неговият приятел Драго също има телка. Какво обаче се случва, когато има някакво неразбирателство между тях? Случва се UFC телк категория. Абе, яр, престани. Престани, бе! Колко е? Сега чекам полицията. Сега звъня на полицията. Драго нахлува в апартамента на Пими и почва да го бие. Качеството естествено е супер тъшак, но пак просто е забавно. А причината за боя, доколкото знам от слухове, е просто, че Пими е говорил някакви лоши неща за Драго на клип. GTA RP. Както знаем, пимката е бавно развиваща. Следователно това, което играе, също трябва да е някакъв абсолютен тъшак. Естествено, любимата игра на Пими е GTI 5 и по-специфично RP. Не знам поради каква причина. Аз Пими не знам как го играе това, тъй като за ролплея ти трябва поне някакъв мозък. А на Пими, както знаем, не присъства такова нещо в главата. Общо взето, това, Йоме ТВ и Казино му бяха трите категории, в които игра докато още стримваше. Как да се точно като проваля целия ролплей, цялата ситуация, брат, в ролплея и лайфа? Брат, това е нещо нормално, бе. Нормално, ма как да е хубаво на хората, които гледат? Няма го. Значи, като прави ситуация, накрая направим ситуация, влизат да тролят и накрая почват да псуват. И не знам си кой да обсъжда. Направете го лайтлист сервера, брат, си няма да има такива работи и служете. Ами аз им го повтарям в 5 часа, те един лайтлист не мога да правят. Бах ти, бе! Drill Arc. Както знаем, Пимито обича да сменя жанровете общо взето всеки ден на това, което рапира. Както знаем, имаме чалга, имаме рап, имаме руско, имаме какво ли нямаме всъщност, имаме метал, имаме всичко. Естествено, трябва да има и дрил период. Обаче дрил периода на Пими беше легендарен. Беше си взел някакво мега голямото яки човек. С някаква шивана бандана и някакво шейти, как се каже това? Дето негрите си ослават на лицето, скьорската маска. И пиче, мега смешен човек. Значи, много се опитва да е тегъв. Погледнете го просто. Той е
Това ми е любимия период на Пими, между другото. Песните от този период също са злато общо взето. Карате ми са във филма, ама не знаете какъв е края. Викате, че не мога да направя нищо, ама някой ден ще ви закопая. Втора редица пълна е вече с трупове. Аз ги нареждам и ги нарязвам на части с ножове. Хендстенд на стола. Това е, може би, чайте, че го гледах. Гледах го точно преди малко, докато си оправям тук нещата. Това ми е едно от любимите видеа на PMI. Какво да говорим просто в тази точка. Просто е honorable mention за този хендстенд на стола. Сетъпа на съседката. Тук вече навлизаме малко в по-така не готините неща, а именно причината да изгонят Пими от ведомственото им жилище. Всъщност една от причините, като се замисли човек. И тя е, че той е снимал 13 годишната си съседка през прозореца на стаята й. Вчера снимах през прозореца на комшик, снимах стаята. Вчера към 2 часа излязах и излязах навън и на комшийския прозорец снимах компютърния сетъп на комшийката, на момиченцето. Което, както и човек да го погледне, не е добре. Още не знам как Пимката е на свобода, честно казано, но просто не е добре положението. И ако искате повече подробности, отново казвам, може да погледнете видеото на Skyman за тази тема. Спиндерхуй. За хората, които не знаят кой е Спиндерхуй, това е интернет персонаж и алтер егото на Venim the Doctor. Целта на този персонаж е да прави общо взето песнички на ташак, като в случая имаме песен с Пими. Каквото искам, ще ви приказвам сега. Най-добрия съм в музика. Никой даже не ми е на нивото. Както и кореспонденция между двамата. С костюм, бе. Какъв костюм, бе, брат? Ти си с маската. Ама каква такава? От самия костюм маска или просто отделно? Това си е моята маска, бе, брат. Брат, ти се с тях. Криеш, не се показваш. Не, бе, аз така си изглеждам, бе, брат. Пимон се пръкна. Спокойно, не съм толкова добър, нямам видео от раждането на Пимон, но мога да ви покажа това, мога да ви покажа и това, и както датата му на раждане. Хващам гората. Хващам гората е поредица на Пими, в която той общо взето обикаля из горите около Каспичан. И между другото, поредицата не е хич лоша. Даже бих искал той отново да направи подобно такова видео, вместо само да си седи в къщи. Най-добрият влогър. Не знам какъв е случай тук, но най-добрият влогър, който не знам как се казва, заедно с Adam Beats е отишъл в Каспичан на среща с Лил Пими. Нямам какво толкова да ви кажа, най-добре просто да отидете и да гледате видеото на момчето, тъй като е горе-долу интересно. Сокче 2. Обикновено, когато някой направи хит, той ще се опитва да го милква по абсолютно всякакъв начин. Поради тази причина на бял свят се появява и Сокче 2. Да тече песок, иска сли. Тя вика, че иска в нас 3 пъти да я боли, да я вкарам във всички страни. Както и съвсем наскоро, добре, че всъщност се забавих малко с записите на самия айсберг, Пими пусна и Сокче ремастъра, който звучи абсолютно ужасно, много по-зле от оригиналното Сокче и просто не е толкова добър, няма тази енергия, ако мога така да го кажа, в която я има в оригиналното Сокче. Пими е мангал. В доста от неговите видеа, TikTok лайфове, Instagram лайфове, YouTube лайфове, няма значение, Пими обяснява, че не е циганин. Въпреки това, аз имам ето този скриншот, в който той си признава, че е от ромски происход. Да не повярва човек. Също, по принцип, не можах да намеря нужната ми информация, не знам дали е плацебо ефект, но имам спомен. Това тук вече не е потвърдена информация, тъй като не намерих, както казах, неща, но имам спомен, че Пими беше казвал някъде, си беше заклеймил и като турчи. Но отново, за това не мога да гарантирам. Песен със секта. Както знаем, в една от най-известните случки на Божидар, той и секта правят песен заедно, като инициатор даже всъщност е сектата, което е мега якото между другото ево на сектата, тъй като той поради някаква причина е решил да поеме този ангажимент, но Пими общо взето проваля нещата с следващата точка. Бив със секта.
Реално всичко това се случва в, доколкото знам, от вируса, може би нещо от периода на няколко дена един между друг. След записа на песента, която аз всъщност съм объркан коя е, дали е едната или другата, тъй като е малко заплетено. А и говоря малко по спомен, тъй като има едно видео, в което сектата пуска, нали, така наречения хим за Каспичан, но отново казвам, по спомен, това не е оригиналната песен. Доколкото знам, оригиналната песен PMI я е ликнал на Instagram Live и сектата го е видял това и не му е пратил файловете на завършената песен, за да не я качи. И общо взето му е казал да си ебе майката. Нали, метафорично. Hyper-G. За съжаление, съдбата отново ме пресича индиректно с Божидар през един наш общ познат, Hyper-G. Това е личност, която се споменава във видеята на Пими и е отговорна за повечето от неговите тъмнейли. Само че за разлика от Пими, Hyper е единственото, което има като проблеми, доколкото знам, е дислексия и не е педофил. I think. The Matrix World BG. За хората, които не знаят, The Matrix World BG е периода на Red Pill на Божката, когато той така се беше кръстил и в Twitch, както и преди да стане Lil Pimi. Де факто от PMI той се беше прекръстил за малко на The Matrix World BG и сега вече си е Lil Pimi. Шит, ле. Воли, какво видях току-що? Трябва ви е киселина за очите си. Лана, ало. Видеото от Бала. Колкото и да не ми се вярва, Божката е успял да завърши 12 клас. Да, завършил го е в Каспичан, но пак го е завършил. Следователно, има и Бал. Ето и видеото. На Цепин. За хората, които не знаят, Божката преди неговия втори ренесанс и прекръстването на Lil Pimi, докато още беше PMI, е имал стар Jim Arc. За съжаление нямам видеа от този период, но имам ето този скриншот, когато той, всъщност не знам и аз какво е правил, правеше някакви лицеви, правеше някакви коремни, естествено опитваше се нещо на лостове да прави, не става работата. Какво е PMI? С хората, които не знаят, PMI е първия никнейм на Божката. Не, всъщност излъгах ви, но ще стигнем и до там. PMI е втория му най-известен никнейм. Като, какво значи PMI? Той това го беше, мисля, че казал в TikTok или Instagram, означава правя музика интелигентна. Обаче, тук ще отворя и една малка скобичка. По принцип, това е общо приетото значение на никнейма PMI. Обаче, по стара информация, за която отново нямам доказателства, PMI-ката беше казал, че е взел, нали, самото име от един африкански канал. Кое според вас е истината? Ставям на вас да прецените. На лов за трюфели. Аз не знам как да я направя тази точка, човек. Значи, този човек отива да търси трюфели, бе, копеле, в Каспичан и... отида да търси трюпели, човека, и вика, няма да ви кажа колко съм намерил днеска. Но това е още един от бизнес моделите на Божката. Струва максимум 10 лева. Но ако гъбите са над 1 килограм, ще са повече. Значи, днеска бях да търся и няма да ви кажа колко точно намерих. Сумата от тях, която ще изкараме, е 80 лева. Pimon World. Това е един от периодите на Божката, в който Божидар е искал да бъде с дредове, които така и не сме видели, като копира Lil Peep и естествено неговия идол Juice WRLD. Като естествено имаме няколко скриншота от този период, които са скандални. Но да, много ме яд, че Божката не си е пуснал достатъчно коса, за да си направи дредове. Щеше да изглежда уникално. One Playboy 3 мацки. В това видео Божката е с 3 момичета наведнъж. Като със сигурност се знае от нас, Пими феновете, че едно от момичетата е братовчетка на Божката със сигурност. За другите две обаче аз нямам информация.
Но какво да кажа за самото видео? Просто поредната простотия на Пими. Просто интересното е, че е с момичета в това видео. Голямата Бела. Така. Тук вече навлизаме в малко по-тежките неща. Това е може би най-известният случай на Божката, свързан с педофилия. Според Божидар, или поне според неговите истории, той е правил полуфакт неволно с 10 годишно момиче. Историята става известна около 2020-2021, като самият той твърди, че е бил подгонен от бащата на момичето. Допълнително с това после е бил и съден. Може да намерите още повече от неговите самопризнания в канала на Иляк подкаст, където Пими говори по тази тема. English Pimi. Това е едно от тези видеа, които просто Пимката говори на английски. Нали, не обичам да се подиграм на други хора за това, че не могат да говорят чужд език, тъй като и на мене английския не ми е особено добър, но Божката направо избива рибата. И това не е само едно от неговите приключения, в които той говори на чужд език. Hello my unicorns, we have subscribed to tell you that in this channel you will see more songs, so subscribe and subscribe to my channel, you see you more songs, subscribe, see interesting videos. Tomorrow will be, if you can expect a video, please subscribe my channel, please invite me for new video to next day. I love you guys, and I wanted to talk for you one. I love you, Начи. Приятелка от Карлово. Божидар е имал приятелка от Карлово, която е била 0809 набор. Във влоговете, мисля, че беше той от Бургас, е разказвал какви са им взаимоотношенията. Като причината за тяхната раздяла е онзи подарък, който е бил 50 лева ваучер от Торинч, което е уникално, човек. Не мога. Разбиха главата на Пими. Това е един от най-известните случаи, в които Божката е бил пребит, като в случая Божката е бил изпратен от майка си да учи готварство. В опита си да бъде забавен и готин, уж гаси лампите в общежитието, в което се намира. Като в последствие той бива пребит от охраната на учебното заведение. Като аз не виждам логика в това. Всъщност, според мен лично е станало нещо, което не е излязло публично, тъй като ми е интересно как охраната би те пребила за такова нещо, плюс надали охраната е бил някакъв бабанка. Най-вероятно е бил някакъв 70 годишен дядо. Всъщност има и още една теория, че всъщност бащата на момичето от Карлово му е сцепил главата, но това са само слухове. Ghostbusters, Каспичан Edition. Това ми е едно от любимите видеа на Божката. В този случай ви казах, че той обича да говори на английски също. Просто видеото е много яко. Това е. Do you have a paranormal activity? Hi, family friend. Има ли тук с мен? Има ли някой тук с мен? Колко човека сте? Бате, това е все едно слушам нещо на Скрилекс, бе, човек. Hi, family friend. Има ли тук с мен? Има ли някой тук с мен? Колко човека сте? Тренира Martial Arts. Ако забелязахте в началото на тази точка, аз не казах Martial Arts, казах Martial Arts, тъй като поради някаква причина Божката не иска да го каже като хората, но той сам си казва, че тренира бойни изкуства, като не знам защо им вика Martial Arts. Напи ми баба му го бие с бастуна. Това не е кой знае какво, просто е някакво такова интересно Twitch клипче, което намерихме, в което Божката казва, че баба му го бие с бастуна, тъй като не я е пускал в неговата стая. Нали те удариха с бастуна, защото ти взимаш пари. Не ме ударил с бастуна, за дето взимам пари. Аз пари не взимам. Удари ме с бастуна, защото не я пускам от стаята ми. Защото майка ми е казала да не пускам. Фетиш към крака. Това е още едно от неговите Twitch клипчета, в което Божката ясно си заявява някакви неща и може да предположим, че явно има фетиш към крака. Маля, хората ми паднаха. Моите стъпала хубави ли са? Страхотни стъпала, бих ти ги облизал. За което не мога да го обвинявам. Фотошоп на Слави Клашара. Има няколко инстанции, така да ги наречем, в които Божката обича да си фотошопва Слави Клашара на някакви рандом места
в неговите видеа, най-вероятно просто за да се прави неинтересен, като трябва да ви призная нещо. Този скриншот аз съм го правил. Това е мое дело. Това творение аз го направих, защото ми беше скучно, така че си искам авторските права зад специално този скриншот. Окей? Окей. Канадска с Драго. Канадска с Драго е видео, в което Божидар иска Драго да го остави да победи на канадска борба. Забавното в случая е, че шепти в края на видеото "Остави ме да спечеля, бе", при което неговият приятел го оставя да победи. С което може да си направим заключение всъщност колко добър приятел е бил Драго на Бошката. Айде! Жалатък! Бих ли тая, копеле, бих ли тая? PMI Clash Royale. Доколкото знам, това е първото негово записано видео за мобайл гейминг и като цяло гейминг, което присъства в интернет. Като ще отворя скоба за нещо, което ще дойде по-късно в този айсберг. Тук не броя видеото за Сан Андреас. Ще видите за какво говоря след малко. Тук говорим за негов си авторски нормален контент. Нека цъкнем тука. Получихме карта, хора. Епик. О, падна ни са принца. Връщам се след малко. Моите рисунки. Има ли смисъл да обяснявам? Това видео отново е в The Hall of Fame на българския интернет и специално на Хола на Бошката. Видеото, в което той обяснява за неговите рисунки е енигма. Ако така мога да се изразя, уникално е просто. Имам чувство, че всеки един стример е реагирал на това видео. Като допълнително Евала права и на един от най-известните ни YouTube аниматори Тедо, който беше направил анимация, в който беше включил точно този сегмент. Препоръчвам ви да я видите и нея. Здравей, колега! Добре дошъл! Това съм аз. Това е Тедака. 3D рисунки. Тази ми е любимата, не знам защо, просто ме кефи. Както виждате, съм фен на клоуна. На клоуните. Тедака. Това също е познат персонаж на по-старите Пими фенове. Но за хората, които не знаят кой е Тедака, ето, това е Тедака, като той също е бил изпълнител, който най-често е правил колабове с Бошката. Жената горила, излизам от тъмното със светещи очи. Хищен съм добър, много нападам. Аз съм дявола от тата с огнена сила. Няма да ви жаля, огнения танц, палеви пожара. Няма да има дилей. Аз това не мога го направя с straight face тази точка. Няма да има дилей, хора. Това е още едно от златните видеа на Бошката, което той говори за новите си слушалки и обяснява, че няма да има дилей. След това обяснява пак, че няма да има дилей. И знаете ли какво? Надявам се да няма дилей. Просто уникално с това негово повтаряне. Надявам се да няма дилей, като ги включа в аудиокартата ми. Надявам се да няма дилей, като ги включа в аудиокартата ми на Focusrite. Надявам се да няма дилей, като ги включа в... Надявам се да няма дилей, като ги включа в звуковата ми карта на Scarlett Focusrite. Хормон на растежа. Тук отново се връщаме малко към неговата височина, но по-специфично с неговия проблем за хормона на растежа. Като имаше още едно такова видео в един от Noob News-овете, обаче, както знаем, тех вече ги няма, така че аз не мога да ви го покажа, но имам нещо по-добро. Паркур. Това са поредица от видеа, в които Бошката прави паркур. Интересното в случая е, че тези видеа не са под шапката на Пими, нито The Matrix World, нито пък изобщо Lil Pimi. Те са с неговото първо име, което ще разгледаме след малко. 20th Century Caspichan. Това мисля, че е първият и най-вероятно и последен път, в който Бошката се е опитал да направи късометражен филм. А именно филма за неговия живот. Всъщност, така като го гледам, между другото, това е било 2024, което е вау. Много бързо минава времето. Пими продава. Това е може би една от любимите ми точки, тъй като ние знаем какво обича да прави Пими, когато няма пари или когато си вземе някаква хуйня, дет не му трябва, той решава да продаде. Значи тук имаме реселър на фейк джорданки. И имаме ето това, което е уникално, човек.
Това ми е любимата снимка на Божката, човек. Той обича да продава всичко. Той човек е като някаква ефтина версия на OLX. И е wild. Просто е wild. Стругар. Тук нямам никаква информация, човек. Това беше, може би, най-краткия период на Божката, в който той е вършил нещо различно. Имаше такъв период. Аз съм на 100% сигурен. Просто не мога да намеря нищо свързано с него. Но той със сигурност за малко е бил стругар или нещо подобно, свързано с металообработване. Ким Леа. Това е още един от любимите ми периоди на Божката и един всъщност от най-дълго задържалите се, в които той лъжи, че има дъщеря от 19 годишната му приятелка. Естествено се твърди, че неговата дъщеря всъщност е била на 6-7. Пими Ческа. Има ли какво още да ви кажа? Бебе Пими бие жена. Ето, стигнахме и до това, за което ви говорех. Това е видеото за Сан Андреас. В случая това е едно от тези сладки видеа, в които виждаме малкия Божко как играе GTA Сан Андреас и бие една жена. И той всъщност е много щастлив от този факт. Вече не знам чисто психологически дали това ще се отрази на него в бъдеще. Поред мен той ще излезе едно нормално и спокойно дете. Изчакайте момент, тук набие една жена. Да я начукаме и да я убиме. Хесуя. Джейкъб Нюмен. Ето това вече е първото име на канала на Божидар, когато те първо започва с песните. Споменавал е, че е видял името от Джейкъб Сарториус, но е искал да е новата му версия. Затова Нюмен. Точно под тази шапка се намират и неговите паркур видеа, както и основата на неговата YouTube кариера. Аз съм Божидар Бойчев. Да. От канал Джейкъб Нюман. Знаете вече, ще бъде прекръстен на PMI официално. Кей-поп ера. Ето това е периодът на Божката. Забравете дрил аркове, забравете Друмев арка, забравете всички останали аркове. Ето това е периода на Божката, в който той беше в неговия прайм. Кей-поп ерата му е един много як период, тъй като се случваха много неща. Ето това изчадие, Junk Die Official. Също и в този период беше и Ким Леа на всичкото отгоре, така че беше голям асембъл, точно като Avengers. Пими е шефа на куките в Каспичан. И имаме ето този скриншот, в който Божката очевидно показва с крив среден пръст на една полицейска патрулка. Като допълнително с това, доста по-късно ще видите, че този скриншот е свързан с нещо от по-долните нива на айсберга. Пими мрази дебели. По принцип знаем, че Божката не подбира особено на кой пише, за съжаление не подбира и пол вече, но ето тук имам един скриншот, в който очевидно Божката не харесва пълни момичета, което по принцип е странно, защото той харесва всички момичета. Рис неизвестни. Както и в предишната точка казахме, че Божката не подбира момичета. Очевидно не подбира и класа, защото Божката явно обича да ризва по-така известни момичета с голяма аудитория. Като по принцип за мен най-скандално е, че се опитвал да ризне Ивка Бейбе. За съжаление обаче не му се е получило. Tinder профилът на Пими. Още една част от любовния живот на Божката е неговият Tinder профил, с който той си търси следващите жертви. Аз лично бих казал, че профил е 10 от 10. 5 от 10. Който го имам и няма, не съм мачван с никой. 5 от 10, усмивка 7 от 10. Ето е снимката на Twitch. 5. Мачвал ли си с някой Божко? Изобщо не съм мачвал, между другото. Наоколо светско. Тук имаме едни доста стари скриншоти, където Пимката се беше фотошопвал как ходи на известни локации с ужасен фотошоп. Но да, просто са смешни, просто са стари, затова са толкова надолу в айсберга, но бих казал, че си имат своя чар. Нямам фети във влак. Тук лично аз нямам абсолютно никаква представа какво се случва, по-скоро какво се е случило. PMI-ката очевидно избеснява в БДЖ поради някаква причина. Много ми се щеше да има видео от тази ситуация, но за съжаление имам само ето този скриншот. Пими и Меган Фокс. Тук нямам какво да кажа, просто съм объркан. Пими имитира животни. Вече на всички ни е ясно, че Пими обича да говори на чужди езици. Обаче, кой да предположи, че той може да комуникира и с животни, както и да издава животински звуци. Куче.
голямо куче. Котка. Мяу. Брат, не мога да направя котка. Мяу. Мяу. Гълъб. Народна музика. В малко по-старичките видеа на Божката той много идеализира Друмев, като слага неговата народна музика на бакграунд на видеята си, в което нали няма лошо. Обаче има и едно така подразделение на тази подточка, а то е, че Божката беше казвал, че в училище или отделно като уроци учи народно пеене или нещо от този сорт. Смърт. Имаше един много як период на Пими, в който той беше инсценирал смъртта си. Сега ще ви оставя естествено и скриншоти по тази тема. Просто е мега wild. Той колко 3 дена успя да издържи без да се пръкне пак онлайн, нали, като себе си. Иначе през останалото време пишеше на хората, все едно е някакъв негов приятел и всъщност нали, пишеше, че е умрял, като всъщност каква беше причината? Падане от покрив. Секс туториал. Това е видео, което циркулира в българския интернет, в което Божидар демонстрира как се прави секс за хората, които не знаят. Както подобава за един туториал, той е ясно отчетлив, в него има доста събрани пози и естествено, ако сте стигнали да търсите съвет, лично според мен Божката е вашия човек. Šta šimam, kurvo? Това правя за лайкове, защото съм як брат. Gummy Bear. Това е едно видео, което бих казал, че е малко от черните отпечатъци на музикалната кариера на Пими. В него той пее песента на Gummy Bear. Няма какво повече да кажа, в смисъл няма някакъв контекст зад всичко, това просто е кринч. Нататък не знам. Мак Пимонов. Явно освен артист, влогър, синематограф, сексбок и земеделец и още куп други неща, Божката е и магьосник. Не ми вярвате? Уверете се сами. Пими гърби гуси. В това кратко TikTok видео Пими не стига, че напада момиче, а и заплашва друг човек, че ще му щупи телефона, като очевидно Божката е ядосан от факта, че го снимат. И той веднага след като очевидно се връща от пазара. Не, благодаря. Какво ще показваш? Той вече го няма, имаше една ръжда, по-бързо се движиш. Ръжда, добре, има облака, ръжда, добре. Ти видя ли облака как мина капка? Щупя телефона, ако продължава. Каждата след. Сватбата. За съжаление, един неосъществен евент, но Божката е щял да предложи брак на неговото гадже. Кое от всичките аз и нямам и на представа, тъй като не се казва, но виждаме кутийката за пръстена, пръстен естествено няма, но пък важното е, че има желание. Тая кутийка вътре беше брошка, нещо подарък, заедно с другите подаръци от изпращането. Така, тази, тук ще сложа пръстена и когато живея с гаджето ми, да, клякам, се омъжиш ли се ожениш ли за мен или там омъжиш ли за мен, как се казва, не знам как се казва. Видовете шофьори. Както знаем, Пими не кара кола. Той няма и шофьорска книжка, не мисля, че може и да си изкара шофьорска книжка заради проблемите му, но в това видео той е зад волана на автомобил. Не знам на кой е този автомобил и кой му е позволил да се качи, но прави видео в него, в което явно получава някакъв епилептичен пристъп. В принцип ми е
стана интересно дали после успял да заключи волана на тази кола и да не е могъл да го отключи без помощта на собственика на автомобила. Уикипедия. Това беше един факт, който и аз не знаех, но Пимката е имал собствена Уикипедия страница, като тя за съжаление вече не е достъпна, но имаме скриншот от нея, в която виждаме, че той е президент на Науру и да, не пише нищо друго. Грамота. Бошката получава 2 грамоти в неговия живот. Едната е за млад талант след изпята песен пред кметството на Нови пазар. Или Каспичан, не съм много сигурен коя беше от двете, а другата му е грамота за завършен 12 клас. Малки приятели. Божидар в периода 22-23 излиза с групчка деца. Като тук имаме и едно коментарче. Преди известният рапър Божидар Богомилов, познат на феновете си като Лил Педофими, беше пуснал пряко предаване в социалната мрежа Instagram с 2 от момичетата. Той ги попита въпрос, касаещ тяхното образование, а именно: "Абе, вие до кога сте на училище, бе?" При което едното дете му отговори, че вече не са. Прямо информация, проверена в академичен календар на Министерството на образованието и науката на Република България, установяваме, че това дете не е по-голямо от 6 клас, тъй като приключва учебната година на 15 юни. Така че средната възраст може да кажем, че е около 13 години. И това през, отново казвам, 22-23 година. Като имаме и доста материали от тази тема, в която виждаме Божидар точно с момичета. Старата му снимка от Google Maps също е тук и като цяло виждаме един 20 плюс годишен човек с група деца, черно на бяло. Уреда за плочки. Бошката използва една седмица уред за правене на плочки, подарен от майка му. Тук не бива да се изпуска фактът, че той използва възможността, освен да покаже самия уред, да покаже и половия си орган. Хубавото в случая поне е, че имаме и After Image, след като е използвал явно уреда за плочки, и имаме ето това. Ето това творение на изкуството. Даже ако това видео удари 100 лайка, ще си го сложа на профила в Instagram. Комисар Бойчев. Тук имаме един единствен скриншот от тази ситуация, където Пими казва, че е полицай, което по принцип е парадоксално, тъй като го видяхме да показва среден пръст на една патрулка по-рано в това видео. Също ме кефи как в този чат очевидно това, че е полицай, е и причината да харесва даденото момиче, с което си комуникира. Досиетата Пи. Реално тази точка единствено съществува, защото имаме някакви рандом скриншоти, които събрахме с приятели, които просто не могат да попаднат в никоя друга точка на този айсберг, така че просто ви ги пускам един след друг, да се насладите на олигофренията на Пимката и минаваме към следващата след това. Пими чака сестрата на Левака. Да бъда честен с вас, аз лично не помня много кой е Левака, мисля, че беше някакъв стример, но очевидно той има по-малка сестра, която Пими чака да стане на 18. В случая ме кефи как и Левака не му е дал сърчице на коментара. Казино Ground Zero. Както знаем, Пими обича да върти машинки. Обаче, мисля, че се справихме с това да намерим първото казино на Пими, което даже е физически, не е онлайн. Пими върти на реална машинка, предполагам в Каспичан или Нови пазар. Но почти съм сигурен, че този скриншот е сравнително стар, тъй като тази профилна снимка на неговия профил в Instagram беше още отпреди да ме блокира в Instagram, така че да, доста стар скриншот е това. Четвъртия райх. На тази снимка Божидар очевидно показва жестът за поздрав на партията на един австрийски художник, като в случая даже мога да добавя, че тъй като длънта му не е изпъната, той добавя малко част и от римския поздрав, от който е вдъхновен и нацистския такъв. Пимон Тревоман. В този чат с някакво момче или момиче Пими заявява, че ще почва да пуши трева. Причината за това решение е неизвестна за нас, но пък имам и самопризнание, че е пушил цигари. Ево прави на човека, който седи от другата страна на чатът и по доста мил начин успява да убеди Пими да не се впуска в това тегаво приключение. Пимон сатанист. Това е един от по-тайните периоди на Бошката
който не помня кога се случеше, но мисля, че беше след корейския период. В този период, поради някаква причина, той реши да става сатанист. Естествено, в този период той си гримираше лицето, пускаше постоянно, нали, обичайните неща, които би пускал един псевдосатанист, трите шестици, пентаграми. По това време имаше и песни на тази тема. За съжаление обаче нищо не е останало от този период. Даже имаше и TikTok профил с прозвището XX Satan XX, за което аз просто нямам какво да кажа, така че нататък. Фирмата. В едно от новите видеа на Божката той беше казал, че иска да отваря бизнес с глобяване на компютри. И въпреки, че много хора това ще го погледнат с насмешка, аз мога да ви кажа, че Божката е имал собствена регистрирана фирма. Представям ви PMI Studio. За съжаление, тя вече няма в търговския регистр и единственото, което е останало от нея е ето този бегал спомен. Политическа партия. Абе, за бизнесмен може и да не става пимката, но пък за политик става. Точно поради тази причина той беше казвал, че ще основе собствена политическа партия. Политическа партия БЗПП. Без пари повече. Не знам как е решил да бъде това съкръщение, но факт. Единственият минус е, че нямам някакви скриншоти. А това щеше да е епик. Свършва си на бедрото. Няма да ви покажа тази снимка. Дори не съм я изтеглил. Аз не искам. Но, за хората, които не знаят, той има снимка, в която ясно си личи, че си е свършил на бедрото. That's it. Титан Гел. Това е още един от неуспешните опити на Божката и неговото приключение и цел да си оголеми хуя. За съжаление, никъде не намерих марката или изображение на дадения Титан Гел, но пими феновете знаят за какво говоря. Това е бил някакъв гел, с който да си оголемиш хуя, който пими си е купил. Няма, за съжаление, колкото вече сме надълбоко в този айсберг, нещата просто свършват. Няма снимки, бе, хора. Браузър историята на Пими. Едно от хубавите неща на това, че Божката е неграмотен от към страна на техника, е фактът, че не може да си изтрие историята в Google. Затова пък получаваме ето тези златни работи. Какво е ведомствено жилище? Така, нека да ви информирам. Ground Zero. За разлика от казино Ground Zero, тук вече е съвсем първото първо. Не стига, че имаме пимката като малък, ама абсолютно малък. Имаме, може би, неговото първо видео. Здравейте, хора, аз съм Махар Брончев. И днеска правим този Christmas level, за да кажа кои лично въпроси се случат в живота на това е драк. Той ще ви Не мога да гарантирам на 100%. Имаме първия лайв на Божката. Изтеглих някаква програма и просто изтеглих някаква програма и сега ми прави проблеми и ще го продавам. Колко хора гледат, не знам. Здрасти, брат. Излиза ли ми лайф в YouTube? И като за финал, просто един honorable mention. Търся пуси за ебане. Пими си духа. Все си мисля, че това видео е някъде от 2020 година. Какво да ви кажа за самото видео? Това е видео, в което той се самозадоволява. Споделя, че е изпратил видеото на тогавашната си 13 годишна приятелка, а тя, за да му направи номер, споделя видеото. Драг Queen период. В този период имаме снимки и историта, в които Божидар носи грим. Даже споделяше, че мисли да бъде гей. Мързеше ме да търся точно специфичният скриншот, но абсолютно всеки го е виждал. И за капак може да си го затвърдим без проблеми с онези две видеа, в които Божката беше казвал, че си е пратил голия гъс на някакво момче, поради някаква причина, която аз не знам. Небесните ангели. Освен фирма, Пими също очудващо е имал и музикален лейбъл. Като в случая аз не можах да намеря остатъци от самия лейбъл, говорим като иконка и така нататък. Мога да ви обясня каква беше. Ако помните, беше едни ангелски крила с една коронка или ореол върху симфон и се казваше Sky Angels, като единственото, което имам е този скриншот, където всъщност си е тагнал Instagram профила на лейбъла и ако не ме лъжи паметта, имаше една песен на едно момче,
който беше част от лейбъла на PMI, но до там. Trio Bank Music. Това лично по мой спомен беше лейбъл, който беше собственост в кавички на Тедака, в който също PMI е бил. Проблема идва там, че беше много за кратко време и няма издадени песни в този канал. Ромска любов. Както вече разбрахме по-рано в айсберга, Пими е циганин. Заедно с това имаме и този скриншот, който виждате на вашите екрани, където той заявява, че има гадже циганка. Злобарката в кенефа на Дулма. Аз лично тук ви го преразказвам, не знам точната ситуация каква е, но доколкото знам, когато Пими е идвал в София да прави песен със секта, Дулма го е приютил, при което вечерта Пими се е затворил в неговия кенеф и си е ударил една мазна чекия. Колко го е питал какво става, нали, що Пими просто е казал имам нужда, брат. Но нали, това само го преразказвам и не е на 100% сигурно, че нещата са се случили така. Но чекията е станала на 100%. Вакуум помпата за оголемяване на хуя. Това е бати дългото заглавие, но това е още един от опитите на Пими. Нямам никакви неща за тази точка. Знам, че имаше нещо такова, просто нямам нищо. Звучи скандално. Пими и Alpha Music. Това са поредица от скриншоти, в които Пими се свързва с Галин, който е, ако не знаете, собственик на Alpha Music. Явно след несполучливото му участие в Trio Bank Music е решил да отиде при някой по-така скромен менеджер, по-неизвестни артисти, за да им покаже кой е. И въпреки, че Галин очевидно му отказва, Бошката приема нещата доста добре. Двойникът на Пими. Тук имам два тиктока, в които малкият Пими излиза с още едно момче и прави тикток с него, което направо свръхестествено прилича на самия Пими. Може да е някакъв изгубен брат, тайно дете, нямам си я представа, просто беше важно да се включи. И с това разкриваме абсолютно целия айсберг. Това е. Надявам се този клип да ви е харесал. Благодаря отново на хората, които всъщност помогнаха за създаването на този айсберг. И ще се видим в следващото видео.